Здравейте, казвам се Ангел Ангелов и съм собственик на бранда Supersound BG и на фирма LED Spectre. Поради зачестилите обаждания във връзка с звукоизолационни проблеми и с ситуации свързани с шумоизолация на помещения, на жилища, на компресори, помпи, хидрофори и така нататък, днес съм поканил инженер Александър Керечев, който ще обясни нагледно на нашия тренажор, който ни е предоставен от Ценор, звукоизолационните системи за под, за таван, за стена и ще ви запознаем с част от материалите за звукоизолация. Като за начало смятам господин Керечев да се представи какъв е, какъв ценз има, какво е завършил и да започне може би от най-наболелия проблем – шумоизолация или звукоизолация на стени. Здравейте, аз съм Александър Керечев, строителен инженер по образование и вече 7 години се занимавам в сферата на акустиката и звукоизолацията от жилищно строителство през зали до индустриални помещения. Работил съм в 4 държави и смятам себе си за доста компетентен в тази сфера. Господин Ангелов добра тема предложи. Най-честият проблем в жилищата е звукоизолацията на стени. Защо е най-честият проблем? Защото тухлените зидари обикновено се компрометират при самото строителство и много често хората се оплакват в спалните си, че чуват съседите. Какви са нашите решения? Най-тънките ни решения са свързани с шумоизолационна система Omega Sound. Тя се състои от виброизолационни тампони Omega, Omega профил и 2 слоя гипсокартонена плоскост с мембрана. За звукопоглъщащ материал ние използваме синтетична вата или полиестерна вата или стъклена вата, която е с съпротивление на въздухопреминаване 5 килопаскала на метър линеен. Това е най-тънката звукоизолационна система, която предлагаме, която се поставя на прави стени. Друг тип звукоизолационна система е нивелатор. Тя е много близка до Omega Sound, но позволява самите стени да бъдат изправени, като обира денивелации до 4 см в стената по вертикала и по хоризонтала. Нейната дебелина е от 7 до 8,5 см в най-ниската точка, според зависи от самите плоскости. Тези системи дават звукоизолация от 10 до 12 децибела над това, което имате. Т.е. ако вашата стена е 40 децибела, очакваната звукоизолация е 52-55 децибела. Следващия тип звукоизолации са звукоизолации, които са над 10 см. Те се препоръчват там, където имаме наистина много слаба стена и искаме да предпазим себе си или съседа ни от музика или силни нискочестотни шумове. В този случай използваме система Music Control, която дава по-голяма дебелина, но и съответно по-добра шумоизолация. Ето това са окачвачите, които използваме. Тук може да видите модификация на тази система, която е с пружинен окачвач. Защо с пружинен окачвач? Защото дава предимство на по-ниските честоти, сваля резонансната честота на самия тампон и съответно дава още по-добра звукоизолация за шумове в нискочестотния диапазон. Обикновено тези системи се използват за студия, за кина и за дискотеки може. За дискотеки, точно така. Като тук се използват стандартните профили, които се намират на българския пазар. Нещо важно, което пропуснахме да кажем в предишните звукоизолационни системи е, че профилите, които се използват за нивелатор и за омегата, те са на пладур и са доста по-различни от гледна точка на геометрия и съответно на българския пазар не могат да се намерят. Те са масово производство в Франция, Испания,
Германия и оттам всъщност се внасят. Просто българският стандарт е по-различен. Ще оставя на господин Ангелов да обясни малко повече за самите тампони, защото той е официален представител за България на испанската компания Сенор. Близо 5 години вече сме представители на една от най-добрите компании в света за производство на окачвачи за стени и тавани, както и за звукоизолационни подложки за под, за компресори и други хидрофорни съоръжения, а също и за климатични системи, което е много важно. Искам малко по-детайлно и отблизо да покажа на нашите клиенти какво представляват самите окачвачи, които нямат абсолютно аналог в света с другите, които се произвеждат от други конкурентни фирми. И бих казал, че на прост български език, че това е Мерцедеса на окачвачите и може би в една система 50% най-важен е окачвача за правилната шумоизолационна система и за качеството на системата и най-вече за нейната ефективност. Самия материал, който обира така наречените вибрации, се казва Мегол, специално сертифициране от Сенор, патентоване от тях. Окачвачите, както каза и преди господин Керечев, се използват специално тези нивеладора и омегата с два профила, който този профил е омега. И самия окачвач се хваща много лесно към профила на клик. Същия нивеладор се хваща също на клик. В България тези профили ги няма, защото тук производителите на профили нямат такива размери на самите профили, които трябва да се кликнат специално към тая пластина. Това, което не искам да влизам в повече подробности, просто искам да покажа отблизо какво е качеството на самия материал и защо някой път клиентите ни питат защо този окачвач струва примерно 10 лева, а не струва като един обикновен окачвач, който е от порядъка на 20-30 стотинки, защото просто са несъвместими като качество. Понеже имаме системи за таван и за под, а също и за окачване на климатични системи, не е лошо да кажем малко така по-академично избито какво представлява системата за таван и какво представлява системата за под, а също и да обърнем внимание на някои от окачвачите и специално гумите, които са за под профилите. Втората тема, която трябва да засегнем и която е доста често срещана от нашите клиенти, това е темата за звукоизолацията на таваните. Звукоизолация на таваните се прави в случаите, когато имаме шум, предизвикан от говор, от музика или от телевизор на горния етаж, или ако искаме да предпазим нашите съседи, когато ние пускаме музика или говорим на висок глас. Каквато и да е звукоизолационна система за таван, тя не може да спре ударния шум. Това е много важно да се знае и да се подчертае, за да няма ощетени и заблудени клиенти. Не можеш да кажеш как може да се спре ударния шум, защото това са най-често задаваните ни въпроси от клиенти. Да, всъщност това е така. Ударният шум може да спре само по два начина. Първия начин е когато бъде третиран с звукоизолация при самия източник, т.е. при кучето или човека, който тропа. И втория начин е с направа на стая в стаята, там където трябва да се изгради нови стени, нов таван и нов под, допълнение с втора дограма и втора врата, за да може да се ограничат предаването на вибрации. Това нещо е доста скъпо начинание, но е единственото спасение за неприятните шумове, които чувате. Включително дори шумовете от асансьора, които предават абсолютно всички вибрации по цялата си конструкция.